Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 12 юни, сряда. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Важна информация за безработни пловдивчани. Безработните лица имат възможност да участват в безплатни обучения за придобиване на професионална квалификация или ключови компетентности, организирани и финансирани от Агенцията по заетостта. Обученията са насочени към уязвимите групи на пазара на труда, безработни младежи до 29 години или над 55 години, лица с регистрация в бюро по труда над 6 месеца, лица с ниска или нетърсена на пазара на труда професионална квалификация и недостиг на ключови компетентности, в това число с ниско образование. Възможностите за обучения са в широк обхват и по отношение на професиите и компетентностите, които могат да се придобият чрез тях. Хлебар, сладкар, производство на сладкарски изделия, социален асистент, подпомагане на възрастни, сътрудник в малък и среден бизнес, монтьор по комуникационни системи, строителен техник, снабдител, болногледач и други. Всички специалности може да намерите в нашия сайт pot.tv.eu. Осигурява се стипендия 15 лева на присъствен ден за времето на обучение. Заявления могат да се подават в дирекция Бюро по труда, Пловдив, улица Чернишевски, номер 3. Откриха нов параклис, свети архиепископ Лука при диагностично-консултативен център 5 в район Тракия. Празнична света литургия по повод освещаването му бе отслужена от негово високо преосвещенство пловдивския митрополит Николай. На събитието присъстваха кметът Костадин Димитров, сливенският митрополит Арсений, районни кметове. Заместник кметът по спорт и младежки дейности Николай Бухалов откри световното първенство по спортен риболов за мастърс 55-65 години, ветерани над 65 години и хора с увреждания. Шампионата ще се проведе на гребния канал с участието на 40 отбора от 21 държави на 14 и 15 юни. С провеждането на състезанието Пловдив става шампион по най-много световни първенства по спортен риболов в отделните дисциплини, считан категорично за риболовната столица на България. Градът и гребният канал до сега са били домакини на 5 рибарски мундиала. Пловдив получи две отличия на Националния форум на социалните услуги Добри практики и качество за по-добър живот. Участие в него взеха над 200 делегати от цяла България и представители на международни партньорски организации в сферата на социалните услуги. Заместник кметът по финанси, общинска икономика и социална политика Женя Петкова прие наградата, присъдена на община Пловдив, за активна работа по реализирането на социални иновации и проекти. Отличие получи и Пловдивският комплекс за социални услуги за деца и семейства за добри практики и приобщаваща подкрепа. Участие в събитието взе и директорът на дирекция социална политика Веселина Ботева. Доскорошният министър на културата Кръстю Кръстев се завръща в екипа на драматичния театър като арт-директор. Той отговаря и за подготовката на театралния фестивал «Сцена на Кръстопът». На пресконференция днес Кръстев очерта силното международно присъствие на театри от Украина, Гърция и Националния театър на Унгария. Празнуваме Татяна Лолова, ще е поредица от събития, представяне на книга, малък спектакъл и изложба по повод 90 години от рождението на великата актриса. Специален гост на пресконференцията бе Юджин Чаплин, който тази вечер ще представи спектакъла, посветен на баща му Чарли Чаплин. След като вчера отново остана дума за историята на идеята за музей на спорта, получихме писмо от Олег Каразапрянов. Той припомни още една забравена идея за музей на авиацията. Такъв, разбира се, има, но хилядите събрани експонати просто не могат да бъдат показани поради липса на подходяща сграда. Проект за сграда на авиацията беше направен преди повече от 35 години с автор архитект Мария Спонджиева, припомни архитект Каразапрянов. Дори имаше назначен директор, полковник Павлов, който оказваше неоценима помощ при проектирането.
Проектът беше одобрен от всички инстанции. Когато стана въпрос за реализирането на проекта, се оказа, че няма пари и от никъде не може да се осигури финансиране. Всичко пропадна и отиде в небитието. Всичко това нямаше да е толкова обидно, ако България нямаше огромния принос в авиацията още преди повече от 100 години. България има световен принос в авиацията. За съжаление, за българските ветерани авиатори не е писано много. Знаят се тези, които са учили в Русия, а има такива, които са учили в Франция и Италия. Пловдивчани могат да се гордеят, че един от първите авиатори е пловдивчанинът Цао Попов. Трети ден умуваме кой би бил най-подходящият кандидат за премиер. Едни смятат, че премиер трябва да бъде жена с профила на Урсула фон дер Лайен. Други смятат, че жена не може да оправи България. Трябва истински мъж. Трети се кълнат, че са научили от сигурно място, че за премиер посолствата ни готвят бисексуален с профила на победителя на Интервизия. Ужас! Второто издание на Disco Music Fest Back to the 80s е на 23 и 24 юни 2024, когато в Пловдив пристигат култовите Snap East 17, No Mercy и Dr. Alban. Летният театър на Бунарджика ще се превърне в неповторима дискотека на открито, а легендите ще нажежат сцената и публиката, като я предизвикат да танцува, да пее и да се забавлява. Началото и в двете вечери от 20 часа и 30 минути, старт на фестивала на 23 юни ще дадат Snap и East 17. Втората вечер, 24 юни, ще продължи с участието на No Mercy и Dr. Alban. За доброто настроение ще има и диджей парти под звездите. Пловдивската публика ще се увери, че диското не е изчезнало. Напротив, то преживява един нов период на възход и модификация и в никакъв случай не е за подценяване. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Хиба бяха новините днес. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube. По TV Тракия.